Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват в Формула 1. Сега ще се спра на един въпрос, който е интересен и го изпратил Станислав Атанасов, който ме пита какво е моето мнение и отношение към великия Мари Уокър, дългогодишния коментатор на състезанията по британските телевизии, беше BBC, ITV и така нататък. Как ли бих могъл да коментирам шоуто, което правеше той, мариеризмите и така нататък. Какво е просто моето мнение? Значи, онова, което аз съм слушал като коментари и което все още човек спокойно може да проследи, гледайки някои от старите състезания в YouTube, за щастие те стават все повече и са все по-свободно разпространяеми в световната мрежа, може да слуша внимателно Мари Уокър и да чуе много интересни и забавни елементи от това, което този човек е говорил по време на състезанията от Формула 1 в миналото. Това, което лично мен винаги ме впечатляло от неговата работа, е ентусиазма и емоцията, която влага в своя коментар. Значи, първо трябва да споменем това, че всичко онова, което той имал пред себе си като информация, е било нещо, което е сигурно под 1% от това, което има в съвременния свят. И като събиране на предварителна информация, което той е събирал лично, обикаляйки падока, говорейки с половината състезатели, с хората от отборите, без да чете интернет, без да чете вестниците, които излизат на следващия ден, тогава, което той вече трябва да започне своята работа в студиото. Така че емоцията, която влага, познанията, които има за всеки един от състезателите, за това, което се е случило с него в предишните състезания, винаги ме е впечатляло. Опитвал съм се в някаква степен да имам подобен бекграунд преди да влеза в студиото, за да знам точно какво, кой, какво е направил, за да видим неговия резултат от гледна точка на това, което е предхождал в предишните дни. Другата любопитна така, как да кажа, подробност в работата му е британския хумор, който е абсолютно неподържаем. Самоиронията, която в огромна степен също би могъл да си позволи един човек, който има огромни познания, огромно самочувствие, огромно разбиране на нещата. Но личното ми мнение е, че добрият коментар, специално в онези славни години на BBC, на ITV, винаги е идвал от Джеймс Хънт или след това Мартин Брандъл. Защото ако се върнем към 80-те години, Мари изрежда пилотите. Този е на първа, втора позиция, на пета, шеста. Да, в тези години това е било адски важно, защото тогава не е имало на скрол да тече отдолу, кой е първи, каква е разликата и всичките тия неща. Той е с тия примитивни компютри, върху които все пак е била изписвана някаква информация, по някакъв път обиколка, две по-късно от реалните събития на пистата, все пак трябва да следи и да казва на публиката какво се случва. Още повече, че и камерите, и телевизионните предавания. Пак един интересен материал имаше на Асен в някои от последните броеве на списанието ни. Затова, че камерите в 80-90% от времето следяха лидерите. Първия, втория или битката за трето място, когато аз започнах да коментира Формула 1 92 година в България, нивото на онова, което картината предлагаше, няма нищо общо с онова, което има в момента. Просто камерите дълго следяха един и същи автомобил. Можеше да се говори много по-подробно за предисторията на успеха или на неуспеха на един или друг пилот. Затова и този тип подготовка, познания бяха от такова значение. Но ситуацията, реакцията в ситуацията, конкретната пилотската на Джеймс Хънт особено, винаги е била великолепна. Значи той може да каже пет изречения. Той говори примерно три пъти по-малко в всяко едно от състезанията от Мари. Обаче казва три пъти по-важните неща. Той веднага усеща кога един пилот губи контрол върху колата си, кога в една ситуация вината не е на един или на другия. Да, той си има своите лични пристрастия, примерно не може да понаси лафит още от времето, когато се състезават заедно или така нататък. Или може да си позволи да каже нещо, което на шефовете на BBC им настръхват косите. Но в крайна сметка
този тандем винаги е бил страшно важен и затова Формула 1 по принцип не случайно навсякъде по света се коментира от двама души. Много малко са изключенията, примерно в Словения, където има един коментатор, защото трябва да има винаги баланс и когато се търси информация за едно или за друго нещо или трябва да се прегледа някоя цифра, за да се каже тя съвсем коректно на публиката, трябва другия да следи точно какво става на пистата, каква е разликата и, и въпреки това пак, нали, не може всичко да бъде на 100% покрито. Те, че това е моето отношение към Мъри, много топло, много приятелско, но, но и в тези години, примерно пак се връща много-много назад, аз предпочитах, примерно, да слушам Джон Уотсън по Евроспорт, който беше великолепен коментатор. Джон Уотсън невероятно коментираше състезанията и в него имаше страхотна емоция. Той се вживяваше в това, което става на пистата, все едно той кара и в същото време познанията му бяха великолепни. Но има и друго, че хората, англичаните, особено винаги хора като Мъри Уокър, с този опит, с това, което са им дали, могат да я простят всяка грешка, всяко нещо, което те са направили за тях. Окей, да, това е било така, но остава позитивното. Винаги се търсило позитивното, което също пък прави така на тяхната общност от хора, които обичат автомобилния спорт, им прави много по-приятно общуването и начина на комуникация, на разглеждане на събитията и така нататък. Тъй, че това също е важно. И в тази връзка, в този въпрос на Светослав Атанасов може да се спомена. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.